Български народни приказки. Златното момиче. На един мъж починала жената и от нея му останало едно момиче. Той се оженил за друга и тя му довела пак момиче. Тази жена мразела много завареничето си и не можела да го търпи. Зато и взела да кара мъжа си да го махне някъде, че да го няма вкъщи. Днес свада за завареничето, утре свада и най-сетне дотегнало на мъжа и му причерняло на очите. Веднъж, като се скарали, той рекал на жена си да замесе една питка, а той ще заведе своето момиче нейде далеч в някоя гора, ще търкулне питката и ще го накара да иде да я вземе. В той време бащата ще се скрие, а момичето нека остане там, че да става каквото ще се с него. Втората жена замесила питка от пепел и я дала на мъжа си. Той повел момичето си и го завел в една голяма и гъста гора. Като се покачил на едно по-височко място, бащата извадил питката и я търкулил надолу. Сетне рекал на момичето да я вземе и да я изяде. То отишъл да я вземе, а баща му тогава се скрил и си отишъл. Момичето, като се върнало, захванало да вика и да търси баща си. Викало, плакало, додето най-подир се мръкнало и то останало само. Наблизо живеела една бабичка в колиба. Като чула човешки плач, тя извикала: "Какво си, баби? Момче ли си? Момиче ли си? Ако си момиче, ела при баба. Ако си момче, иди си." "Момиче съм, бабо." Обадило се девойчето. "Що ме тъй, ела при мен." Момичето отишло при бабичката, а тя го прибрала в колибата и го нагостила. На заранта момичето станало рано и додето бабичката още спяла, то разтребило, поръсло и помело и отвън и отвътре колибата. Бабичката, като станала, измила се и тръгнала да иде на църква. Тя имала гадинки, змии, гущери, такива, дето да бяга човек от тях, и заръчала на момичето да им попари трички и да ги нахрани. "Не бой се от моите гадинки," казала бабата. "Те не хапят." Момичето попарило трици, оставило ги да изтинат и нахранило гадинките. То имало гердан от маниста, разнизало го и вързало на всяко гадинче гердан от маниста. Бабичката, като се върнала, гадинките я посрещнали и взели да се хвалят. "Бабо, бабо, кака ни върза герданче?" А бабичката им казвала: "И баба ще върже на кака герданче." Близо до колибата на бабичката имало река. Като се наобядвали, бабичката рекла на момичето: "Хайде да идем край реката, че да ме попощиш. Докато ме пощиш, аз мога да заспя. А ти, видиш ли водата, че потече червена, не ме събуждай. Като видиш, че потече синя, пак не ме събуждай. Като потече жълта, да ме събудиш." Бабичката подир малко заспала и момичето видяло, че реката по едно време предошла червена. Като се изтекла червената вода, предошла пък синя. Като минала и тя, предошла пък зелена, подир нея предошла черна вода. По едно време дотекла жълта вода. Тогава момичето събудило бабичката. Тя бърже го уловила за косата, гмурнала го в реката и извикала: "Дръж, баби, дръж каквото можеш." То стиснало каквото му попаднало в ръцете, а когато бабичката го извадила от водата, видяло, че държи едно съндъче. Той съндъче било пълно с жълтици. Подир той бабичката му рекла да си иде вече от дома със съндъчето. Тя го повела през гората и му показала пътя. Бащата и мащехата се смаяли, като го видели толкова хубаво.
То било станало златно от жълтата река и грел. Подало съндъчето на баща си, а той още повече се зарадвал, щом го отворил и видял, че било пълно с жълтици. Мащехата пък пламнала от завист и рекла на мъжа си да заведе и нейното момиче на същото място, че да стане и то като първото. Като искаш, ще го заведа, казал бащата. Тогава майката умесила питка, като пресеяла 2 пъти брашното за нея. Изпекла я, загърнала я в чиста кърпа, пуснала я в торбата и я дала на мъжа си. Той повел момичето пак към онова място, дето бил оставил най-напред своето. Като стигнали там, бащата пак търкулил питката надолу и проводил момичето да иде да я вземе. Отново се скрил и си отишъл. Момичето, като се върнало, почнало да търси баща си и да го вика. Когато не го намерило, то заплакало и тръгнало в гората. По едно време вечерта бабичката го чула и му извикала. Какво си, баби? Момче ли си? Момиче ли? Ако си момиче, ела при баба. Но ако си момче, отивай си. Момиче съм, бабо! Обадило се момичето и отишло при бабичката, а тя го прибрала в колибата и го нагостила. На сутринта момичето не се дигнало, додето не станала и бабичката. А като станало, не се потрудило да разтреби и да помете, като направило другото момиче. Бабичката се измила, облякла се и тръгнала пак да иде на църква. На тръгване тя поръчала пак тъй и на това момиче да попари трици и да нахрани гадинките й, като му казала да не се бои от тях, защото те не хапят. Момичето попарило трици. Ала не дочакало да изстинат, ами ги дало веднага на гадинките и те се изпогорили, като почнали да ядат от тях. Щом се върнала бабичката, гадинките я посрещали още от вратата, я взели да се оплакват. Бабо, мене кака ме попари! Бабо, мене кака ме попари! И баба кака ще попари! Отвърнала бабичката. Като обядвали, бабичката казала на момичето да идат край реката да седнат, че да я пощи. Мене ми се доспа, обадила се бабичката. И може и да заспя. Пък ти, като видиш реката, че предойде червена, да не ме будиш. Като я видиш, че предойде зелена, да не ме будиш. Видиш ли я бяла, пак да не ме будиш. Като я видиш жълта, пак да не ме будиш, а като я видиш, че предойде черна, да ме събудиш. По едно време момичето видяло, че реката променя водата си. Като придошла жълтата, то бръкнало с котрето си в нея. Котрето се потопило и станало позлатено. Подир златната вода потекла пък черна. Тогава момичето събудило бабичката и тя, като станала, уловила го за косата, гмурнала го в черната вода и казала: Дръж, баби, дръж каквото можеш. То уловило едно съндъче и го стиснало колкото можело. Той съндъче било пълно с змии и гущери, ама бабичката не му казала какво има вътре. Подир той, тя му рекла да тръгне с нея, че да го заведе до нейде, отдето може да се прибере у дома. Когато си отишло, майка му се смаяла, щяла да припадне от яд, щом видяла толкова черно като дявол момичето си. Пък като отворила съндъчето и видяла какво има, тя почнала да се кара на мъжа си, като си мислила, че не ще е бил завел и нейното момиче на същото място, дето бил завел неговото. И затой е станало тъй. Аз, рекал той, дето бях завел по-напред едното, там заведох и другото. И като сторих с едното, те и сторих и с другото. Пък къде са ходили, какво са правили и как е станала тази работа, колкото знаеш ти, толкова си аз. От тогава нататък
Мащехата, макар че мразила пак за вареничето си, но нали занесло толкова пари, не можела вече да помене, че го не ще в къщи. Като пораснало, златното момиче станало мома за женене. Поискал за нея да се ожени първият юнак в страната, защото била много хубава и нямало друга втора като нея. Като дошло време да я вземат и поведат със сватбата за венчаване, мащехата я скрила под коритото, пък наместо нея облякла и забулила с було черната мома, нейната дъщеря, като й казала да си подава под булото само по златеният пръст и хората да мислят, че тя е златната мома. Но не щеш ли? По едно време петелът пропял: Кукуриго! Златна кака под корито, черна кака кон язди. Сватбарите се спогледали, почудили се каква е тази работа и пак продължили пътя си. Подир малко петелът пак пропял: Кукуриго! Златна кака под корито, черна кака на кон язди. Сватбарите пак се спогледали и се почудили. Подир малко петелът за трети път пропял: Кукуриго! Златна кака под корито, черна кака на кон язди. Като чули, че петелът за трети път казва едно и също нещо, те решили да повдигнат булото на булката, че да видят дали не водят черната мома на место златната, защото петелът, щом пее тъй, работата не е чиста. Когато повдигнали булото и погледнали, те видели, че петелът казва истината. Сватбарите тогава се върнали назад и, като се разтърсили, намерили златната мома, скрита под коритото, както казал и петелът. Тогава те я взели и облекли за венчавката, заболили я, качили я на коня и сватбата пак си тръгнала. Че тъй пак станало. Златната мома се венчала за първенеца, а черната си останала в къщи.